My expectation is that the people who govern us care for the people who they represent, that they take some responsibility and realize that they are selected for specific reasons to represent and to work for the people, right? They have no shame and they show it very publicly, and they think that people are stupid and that they don't understand their schemes, but this is not true. And this is, I think, a very specific characteristic of Bulgarian corruption. Мафиотите контролират определена група хора. Чрез администрацията, роднински връзки, плащания директно в брой на най-нисшите слоеве, цигани и така нататък. При една по-висока активност тези хора ще продължат да гласуват за тях, но те като относителен дял ще бъдат доста по-малко. Срещу каквото протестираме! Срещу Пеевски и срещу Бойко! Вижте, аз съм на това мнение, че сега трябва всички да се събереме и по-силен от народния глас няма. Това е за мен. В момента сме още повече и сме още по-обединени. И ако искаме да опазим вота, трябва на следващите парламентарни избори да бъдем също толкова заедно, също толкова ядосани и също толкова непоколебими за това, че ние не искаме Борисов и Пеевски да ни управляват. Приятели, да се обърна към всички управляващи от името на всички. Имаме несвършена работа от 2013 и от 2020 година. Не бяхме достатъчно настоятелни, не бяхме достатъчно упорити и бяхме доста по-малко тогава. Но сега 25 български града видяхме, че с нас, видяхме, че студентите, младежите, пенсионерите, свободните професии и хора, всички сме заедно.